скоро аз 567 и това е втората част на Soccer Stars. А да отворим пакетче. Дай ми пакетче е нещо хубаво. Интересна част. Темпис. Добре. Разпорез. Разпахнулся. Искам много тази 5000. Искам много тези лични 5000. Но то винаги в първото май това се получава. Ай са да излим бройто далеч. 300 или тея. Но сега ви казвам, че имам 300. 100. Добре? Не, добре. Изливане нямаше нищо. Айде бе, лезни бе. Айде. Няма граф Русия. Ще играя тук. Да печеля 200, ако заложи 100. Нагло. Ей ти нагло мито момче. Го! Не! Абе само идва да ми кара бе. Защо бе? Ние бе. Египет. Game 1. Game 2. От 8 игри. Действително ли бе? Гликал съм персонално не избил бе. О. Бад горги. Бад горги. Up. Man. Good luck. Добре. Сега гледаш аз ето как направи кота. Само си го чистя Тази явно много може да бие. Докато аз съм бог бе. И сега ако бия там. Хубав начин не. Айде, прецаках ли те? Прецакам, момченце. То очевидно аз какво ще правя. Не! Що е? Не двигай! Бегай от тук на теща! Няма много начин да ми вкара. От тук съм. Не, тази ще да. Естествено, че така ще би. Той естествено. И сега ще бие в мен. И почти вкара, браво. И сега си имам шанс някакъв минимален. Да вкарам гол. Айде, поне си го подготвих за хубав гол. Той всички случаи се е пресакал до този момент. Сега аз карам. Аз ще успея да победа тази игра. Не бе. Ти наго ще играя пак. Наго. Ай, сега ако биеш, ще уля в твоето и в моето. И в моето и какво правиш, Не, мисля, че съм тъпле. Не. Че съм тъпле бе. Сега ако успе по такъв начин, ще чили в гледата. Не бе, морето бе, не. Благодаря бе. Дали.
да се заложи всичките пари. Да победим. Али, той се купил. Окей, браво е. Насвободим един удар. Което е добре. Сега ако пак направи почти също. Да е там. По един от кътните начин ще опитам и наспях. Сега ако му ударим мой да отида към моята врата и си вкарам. Не. Не успеш. Не успеш, казвам ти. И са бегай, бе, бегай. В всички случаи не успя. Мълче си не успя. И са да се маха тази топка, тъй като нещо точно при мене. Искам я да вкарвам, а не да бъде в мен. Опс. Ах ти. Твоето опс. То няма никакъв шанс, бе. Съглиш ли? Сигурно след двама вратари. Така е. Бач, гори. И сега ако бием някакъв час, той си вкара автогол. И чак вправи. Какво? Не тук. А така, тук. Не бе, как пари го е? Викаш левац. От мен да беше му дал левач, ако иска. Но или иска той. Айде пак да го разбием. Охо, благодаря. Така, съвсем лекичък на он. Така и сега, ако не направи нещо по-добро, аз ще бия и ще вкарам. Това е една от най-старите техники. Дай сега, ако можеш. Освободи силата. Тази игра е по лоша начин. Ми прави такова впечатление. Че игра е по-гадня. С злия начин. Нещо да се каже такова злия начин. Не направих го. Моля се, Боже, моля се. Yes, бе, махай са. Път горги, махай са. Сега какво ми е добре? Ти не знаеш колко ми е добре. О, това беше епик, бачи. Дай ми подсака. Така. Ай, сега ако някой опита да вие няма да успее нищо да прави. И ако трябва ще игра по лоша, да се бутам. Демек, ей така. Не бе, не, бората са. Са. Нямам голям избор, което е много добре за мен. Не, пагове, не, бе. Yes! Мога така да го отклоня.
Така се иска, Това се иска от тебе. Да, и какво направи са? Какво направи? Нищо, нали? И са, и го измествам изведнъж. Не са, ако ми вие... Това е наистина добре. Отлик. Точно сега. Стига, бе! Как го е? Не, гледчот. Как бе? Нали ви карах, бе? Не, бе! Ужас. Сега ще си изгубя парите. Значи... Добре, са. Ей там. През дупката. О, Надя! Насти. Не! Искам си реванш. Искам реванш. Добре, хора, това ще бъде за този клип. И от мен, чао!